Добър ден от екипа на Кърстели. Днес ще ви покажем тази прекрасна ескипетица. Нов внос от Дания, произведена 2014 година. С 3 литров дизелов агрегат, 313 конски сили, 8 степана ZT в скоростна кутия. Audi ексклузив изпълнение. Колата наистина е много красива, без никакви забележки, с чисто нови гуми. Зимни, но са нови. Абсолютно обслужена. През дискове, накладки, абсолютно всичко сменено, без абсолютно никакъв ръб. Останете до край, за да я разгледате цялата. Колата е наистина в много добро състояние. Разполага с теглич, с камера за заден ход, серво затваряне, отваряне на задния капак. Абсолютно всичките штори отвътре налични. Абсолютно аварийно оборудване пълно. Декра тестове, абсолютно всичко, компресор, пяна, абсолютно всичко налично. Ето от тук се пуска и теглича. Наистина много добра визия, черен металик и колата с хромирани елементи по нея. KLS система разполага автомобила, между другото. Безключово отваряне и затваряне на автомобила, както и безключово стартиране на двигателя. Ето и гумите са Nexen, абсолютно нови. Нека да я погледнем и вътре. Bixenovi адаптивни светлини. Колата е наистина в топ състояние. Перфектно запазен интериор, без абсолютно никакви следи до употреба. Гумировката перфектна. Audi ексклузив, разбира се, както казах, памет на седалките имаме. Електрическо Recaro, двуцветно биколор, ергономичен, спортен волан. Ето го салона, можете да видите наистина в брутално състояние. Черен таван с панорама. Нека да влезем да разгледаме, че доста топличко. Имаме асистент за пресичане на осовата линия. Управлението на дистроника. 178 000 км. Колата може да се провери и по VIN номер, не е проблем. Има сервиз в Audi, километрите са доказуеми. Камера за заден ход. Подгряна на предните седалки, 4 зон климатроник, KLS система, както казах. 2 броя ключове, къп холдери, допълнително отделение на завещи с AUX изводи. Ето, както може да видите, салон наистина е повече от уникален, наистина много красив салон. Хладилна жабка, кутийка за сервизен ключ, затъмняване на огледалата, хелелматика, управлението на панорамата, волана, както виждате, е повече от перфектен, без забележки. Нека да погледнем и отзад. Ето го автомобил и отзад, абсолютно нов автомобил, възможност за регулиране на задните седалки. Имаме подгряване на задните седалки, подлакътник с къп холдери. Нека погледнем и двигателният отсек. Ето и двигател, повече от перфектен. Чист антифриз G12, абсолютно всичко си е на мястото. Фарове, щипки си как трябва, двигател работи повече от безупречно. Печка вебасто. Всичко е така, както трябва да бъде. Този автомобил можете да закупите и на лизинг от нас срещу 30% първоначална вноска без доказване на доходи, както и без първоначална вноска с доказване на доходи в България. От екипа на Кърстели пожелаваме хубав и успешен ден и ви очакваме на оглед.